Отборите на военен спортен клуб Военна полиция и на военен спортен клуб Десант от 68 бригада Пловдив са двата тима, които ще бъдат отборния победител при мъжете от 7-то държавно военно лично отборно първенство по тенис на корт Албена 2017. В полуфиналната фаза военна полиция наложи на военен спортен клуб Стрямци с 2-1 срещи. Военен спортен клуб Десант победи също с 2-1 срещи военен спортен клуб Спартан от Враждебна. При жените за финала се класираха победителите от първа група Военноморски спортен клуб Варна и победителят от втора група Военно-университетски спортен клуб Василевски Велико Търново. В битката за трето място пък се изправят отборите на военен спортен клуб Транслогистик Бургас и военен спортен клуб Хелиспорт Крумово. И докато тимовете се подготвят за финалната фаза в отборния шампионат, ние ще ви срещнем с най-възрастният участник в състезанието, полковник от запаса Боян Алексиев, който е на 60 години. Чертаваш се като най-възрастният състезател на турнира. Да ми кажеш първо как виждаш самото състезание и конкуренцията. Значи, благодаря на участието на всички, които са дошли, 20 отбора и 10 отбора момичета. Това е страхотно. Страхотен е комплекса, организацията. Благодаря и на главния съдия, че се справя блестящо с нещата, които води като първенство. Като професионален съдия по тенис на корт, само мога да му кажа благодаря на Данчо и да продължава в такъв дух да помага на федерацията. А за това, че момчетата, които са тук, виждам много млади състезатели, което е прекрасно. Това означава, че има спорт, има желание да се развива този вид спорт и има желание в хората да спортуват в военните. Твоето представяне до този момент на турнира, в момента сте на полуфинална фаза отборно. Ами първо, моето представяне е от 5 срещи, 5 победи. Така нареченият дядо Бо, защото съм дядо, мога да кажа, че пожелавам го на всеки един от всички, които вървят след мен, да достигнат мои 60 години и да бият на корта, защото удоволствието е прекрасно. Удоволствието е да представиш себе си, да представиш отбора е велико нещо. Ще участваш ли в индивидуалната надпревара, която стартира утре? Да, участвам. Записал съм се и да му мислят младоците. Както викаш и моя голям приятел, лека му пръст, генерал Мойер Нейко Нейл, пулинта ще ги сгъна. това е да, по някакъв начин да имаш тръпка за играта, тръпка за представянето и тръпка да уважаваш противника, да му покажеш нещо повече в самата игра, когато можеш да играеш. Това означава, че можеш да го научиш на нещо. През утрешния ден на състезанието започват битките в индивидуалната надпревара при мъжете и жените. В спортните новини с водещ Стефан Цанков очаквайте да разберете и кои тимове спечелиха отборният шампионат. За военния телевизионен канал от Албена, Добрин Иванов.